Здравейте! Знаете, че от доста месеци от миналата година, лятото или пролетта дори, се занимавам с проблема с кръстовището в село Борово, между Долно и Горно Борово, както и пътя между Гоце Делчев и Баничан. Като основната ми цел е като да натисна в едно наистина проблемно място, което е проблемно и за хората, директно за проблемно, което може да коства живота на човек, за да видя как действат институциите и съответно да проверя и как реагират и хората на всички тези неща, които се случват с тях, които институциите, от моя гледна точка, им причиняват. Какво стана обаче вчера? Вчера разбрах, че на това кръстовище между двете части на Борово е станало ПТП, в което е загинало едно 19-годишно момче, за което моите съболезнования на семейството му. Сега, какво се случи? Веднага хора започнаха да пишат, че шофьорите са виновни, че карали бързо, че не са съобразявали с ограничения. Още не се знае точно какво е предизвикало ПТП-то. Предполагам, че някой му е засекло пътя, момчето е направило маневра и се е случило нещастието, с което е загинало. Но това, което аз искам да кажа с това видео, е, че тук основен проблем от моя гледна точка, инженерна, е проблема с неработещите институции. Дори ако загледаме, дори ако кажем, че хората не спазват ограниченията, затова имаме едно управление. То управлява социалните процеси. Тези социални процеси трябва да са така направени, че такива неща, като това нещастие, да не се случат. И тук отново точно искам да ви върна върху моите сигнали и жалби и какво ли не от миналата година. Точно миналата седмица пуснах отново, бях ви писал 100 страници отново документация по тези два казуса, включително и нов сигнал до новия министър. Понеже видях, че институциите под него до сега не предприемат никаква стъпка към подобряване. Сега, аз, знаете, още януари месец най-накрая успях да постигна една среща, на която бяха, разбира се, отговорните лица в община Гоце Делчев за организация на движението Костадинов и Буковян. Беше представител на АПИ, беше представител на полицията. Разбира се, аз натисках най-много за пешеходна пътека, понеже смятам, че пешеходците, които пресичат между двете части на Борово, както и нататък посока града, и трябва да вървят по републиканския път, е най-проблемното място. Но отново изисквах и за инженерно-техническа експертиза на сигурността на този участък, за да се види дали всичко е наред. Те казаха, по този път няма засечени тежки происшествия. Дори това, че ни казваме, че точно на това кръстовище вече имаше загинал човек преди години. Това не го взеха под внимание. Дори не написаха протокол. Искам да ви кажа, че за това кръстовище, където в момента се случи ПТП, където хората казват, че не се спазват ограниченията, АПИ с одобрението на община Гоце Делчев, понеже и община Гоце Делчев одобрява, както и полицията, която досега явно не е видяла много проблеми в този участък. Те искаха да вдигнат скоростта на 70 км в час. И единствено заради нашите сигнали и жалби, те до момента дори и неофициално остават 50 км в час. Защото казват, пътя е идеален, няма нужда от 50 км в час, трябва да го направим 70 км в час. Ето виждате, а вие искате някакво, нали, правилно е да се искат пешеходни пресичания, да се иска кръгово кръстовище. Аз дори искам Борово да стане част от Гоце Делчев и това кръстовище да влезе в Гоце Делчев, като неразделна част от града. А те казват, тук няма нищо, дори ще го направим още повече за автомобили. Да може, ако може още да се освободи трафика, да се движат още по-бързо. Сигнализираме и за пътя между Гоце Делчев и Баничан. Тези безброй включване, където стават безброй инциденти, където хора правят обратни завои на главния републикански път. Защо? Защото щяло някога да се изгради локално. А междувременно се правят единични включвания. И казваме, ето проверете, на главния архитект сградата е една от тези единични включвания. Дали няма конфликт на интереси? Пуснали сме до прокуратура, до инспекторати, до АПИ, до министъра най-новия отново.
Знаете ли дали предприемат мерки? Сега в момента видяхме, за което подкрепяме. Гражданин на Борово започва да пише и съответно и под него: кръстовището е много проблемно, трябва да се направи нещо. Разбира се, това се отразява. Моите неща, разбира се, не се отразяваха, защото що да отразяваш неща на един експерт в тая област, в инфраструктурата. Той казва, човека, нека жив и здрав да е, но той казва, ние не казваме, че някой от институциите е виновна. Не съм съгласен. Тук и ние ще искаме от прокуратурата да провери случая. Още ви казахме и в предишните видеа. Сме направили сигурно близо 10 видеа по темата. Тук ще търсим отговорност на институциите. Тук отговорност трябва да се търси на АПИ, трябва да се търси на Костадинов, трябва да се търси Буковян, от него отговорност, който вместо да се занимава с сигурността и организация на движението се занимава с вписане на актове в община Гоце Делчев, който общината дори не е казал дали е законно, а не се занимават с решаването на един проблем, който коства редовно злополуки и ето в случая и живот на човек, на младо момче, наскоро абитюрент. Така работят институциите. Трябва да се иска отговорност от институциите. Отговорност на шефа на Буковян и на Костадинов. Москов, кмета. Отговорности на заместник кметовете. Боцев, Сарандев и другия. Отговорност на Общинския съвет. Всичко е препратено и до председателя на Общинския съвет Геров. Това обсъдено ли е с общинските съветници? Той дори отговор не ни е отговорил, че е получено едва ли не, че нещо се е предприело, въпреки че по закон трябва да го направи. Кой носи отговорност сега тук, според вас? Отново хората. Това, между другото, Костадинов, имам и свидетели. Когато го питаха кой ще носи отговорност, когато тук стане происшествие, където може да загине и дете, както в случая стана шофьора, но може да загине и пешеходец, за мен е дори по-вероятно. Той отговори, ами ще носи отговорност шофьора. Ето, хората отново казват, шофьорите карали бързо. Това искат и институциите. Те искат да прехвърлят тяхната отговорност, за която те получават заплащане. Искат да прехвърлят на шофьорите, на обикновените хора. Благодаря.